Да. Събрали сме се тук. Да. Започвай. Чакай се на место, че така се да по-удобно. Здравейте, аз съм Митко и съм създателят на Златната ябълка. Здравейте, аз съм Ели и съм продуцентката. Както повечето от вас сигурно са забелязали, последните няколко седмици не сме качвали нов артворк по проекта. Това е така, защото всъщност целият ни екип работи изключително усърдно по нашия първи трейлър. Трейлърът ще е готов на 16 ноември, когато ще бъде и неговата онлайн премиера, като освен трейлъра Организираме една кампания, чиято цел е популяризирането му. Идеята ни е в рамките на 10 дни от пускането на трейлера да съберем 1 милион гледания от цял свят. И с този 1 милион гледания искаме да докажем на големи инвеститори и дистрибутори, че този проект би имал много голям интерес в България, но и в чужбина. Заедно с тази кампания и пускането на трейлера ще пуснем и краудфандинг кампания, чиято цел ще бъде събиране на средства за първият пилотен епизод на сериала. И мисля, че това като основни предстоящи стъпки за реализацията на Златната ябълка. Очаквайте повече информация относно трейлера и кампаниите съвсем скоро. А сега да пристъпим към част 2 от нашето клипче. Някъде преди около, може би месец, пуснахме нашите първи тениски с Златната ябълка. Да, с които сме супер горди и много си ги обичаме и много се радваме, че така си харесаха и на вас и толкова от вас решиха да ни подкрепят, като си вземат такава тениска. Много, много, много благодарим. Това наистина много ни помага, за да продължаваме да работим по проекта. И също така благодарим нашите партньори от Трикотаж, които решиха да реализират тази идея. И така, хрумна ни да организираме томбола и 3 от вас, които са си купили фланелка Златната ябълка и се снимат с нея и ни пратят снимката, могат да спечелят табло с оригинален артворк, като... Момент. Като ето това табло, като по всяка вероятност ще има разнообразие с няколко бекграунда. И така, съответно записахме имената на всички на листчета, сложили сме ги в една чаша, защото те не са адски много. Много благодарим на тези от вас, които ни изпратиха техни снимки. И сега Митко ще бръкне и ще изберем 3 човека. Всъщност, може ли да избера един? Да, разбира се. Значи, Митко ще избере 2 човека, аз ще избера един. И така, бъркай Митко. Усещаш ли напрежението? Да. Не знам, това е много отговорно. Милки Милкова. Да, частично не сме много убедени кои са оригиналните имена на хората или за да не объркаме нещо, директно сме ги написали на листчета. Да, така сме го получили. Милки Милкова. Честито, спечели оригинален панел с артворк от Златната ябълка. Да. Сега, ако може аз да го сбъркам. Джуркай. Така. Качествено. Заповядай. Благодаря. Да видим кой сега ще е втория човек с панел Златната ябълка. Димана Ганчева. Не съм много убедена доколко ще се види на камерата. Я да пробваме. Не става. Добре. Значи, това е Димана Ганчева. Димана Ганчева печели второто пано. Точно така. Добре. И сега За третото пано. последното пано. Отива при Мариана Савова. Ей! Честито на Мариана Савова и честито и на другите. Много благодарим на абсолютно всички, които са си взели тениска. Много благодарим на всички вас, които сте тук и гледате това клипче и ни подкрепите. И много се надяваме, че когато на 16 ноември пуснем трейлера, той ще е това, на което се надявате и повече и вие ще искате да го шернете, независимо, да го споделите, независимо дали ние сме ви помолили или не. И много ще се радваме, ако го споделите на приятели и в България, и в чужбина. Междувременно продължавайте да го подкрепяте по същия начин, да разказвате за проекта на ваши близки и познати, защото отново това е една аудитория, която ще ни помогне. Колкото повече хора гледат, знаят за този проект и се интересуват от него, толкова по-лесно ще намерим средства, за да успеем да го финансираме. Затова благодаря ви, страхотни сте и очаквайте включване скоро. Да, чао! Хубав ден от нас! Хубав ден!